Ехо хора, днес играем Лига League of Legends. Първи епизод, аз съм с Джинкс. В EOS сме, не в Nordic. От много време играя тая игра, но още не съм снимала на нея, не знам защо. Аз обикновено играя в... Не, сега съм в Nordic, мисля. Не знам. Обикновено играя в другия регион, там съм с Ахри, но тук съм с Джинкс. И така, ще започваме играта. Съжалявам, че не съм снимала сигурно от месец и половина, но просто нямам възможност, понеже се готвя за една олимпиада, която ми е наистина супер важна. Правех сайт, нямах никакво време за снимане. Иначе мога да играя Майнкрафт, но рядко, съвсем рядко, но не стига за нито един клип, за което много се извинявам. Надявам се сега да ви хареса това, че снимам на Лига. Още тук съм. Не съм много развита, още игра с ботове. Не са от най-лесните, но не са и от най-трудните. И горе-долу добра съм с Джинкс. Така, само Риван и още някой трябва да зарежда. Да, само той е Дариус. Трябва да зареди. Аз се намествам удобно, за да поиграя. И ето пак хора, тук сме, Джинкс сме, сега да си купим някои айтеми. И отиваме на то. Ох, с касачката сме. Там много ми каса килова. Welcome to Summoner's Rift. Риван, защо ли? I'm wearing lots of bells. For no reason at all. 30 seconds until minions spawn. Така, кой ли е с нас? Значи Леона. Let's just behave. Said no one ever. Minions have spawned. Миньоните тръгват. Оръжието не е толкова добре заредено, колкото ще стане. Ще снимам в другия си профил, в другия регион. Там съм с Ахри. Не знам, и двете са ми лесни. Сега в другия профил събирам за нея. Почти събрах. Но пък, какво толкова? Айде стига да е, толкова ли ми е тъп отбора? И така... Леона ще умре. Леона ще умре. И то доста бързичко. Леона е явно е доста страхлива. Опа, това. Не съм свикнала да са ми така наредени.
Аз съм судата Джинкс, която е любимата ми героиня, почти. Не мога да сравня Ахри и Джинкс. Не знам, и двете са ми любими героини, така че просто човек не може да сравни двете си любими героини. При мен е тази. I'm thinking. Джинкс се прави на много тъпа, но всъщност е много умна. No, just that. Така, останахме съвсем малко кръв, т.е. отиваме в лагера. Убили са Еко. Той е най-добрият герой. Не, Джинкс е най-добра. Но за първи път виждам да убиват Еко толкова бързо. I'm crazy. Got a doctor's note. Моята героиня е луда жаба. Спинка ми се. Това видео може и да се изложа, но човек нищичко не знае. Jinx? Stands for Jinx. An enemy has been slain. Just kidding now. Everybody, Опа! Леона бе! Класика. smile. It's all done pro. Хърскарите си, миньони. Убивам вашата Леонка и това е. Gotta die sometime. И Нуно ли? Това го ненавиждам. Много е тъп. И точно защо са създали този герой. Макар че много хора играят с него също. И има An любим ally герой. has been slain. Това ми е любимата атака, W. Видите, дори и рандом атаките, които правя, са страшно полезни. Аз дори за тях не се изтарая. Пак камо ли нещо повече? Пак ли? Това много ненавиждам понякога. Иначе е симпатяга. Сега и двамата ли ще ми си сипят? You're starting to bore. A summoner has reconnected. Най-накрая някой се сети да ми си дойде. Те сте да спуца, бе! Елате тук, елате, ела. Не, умирам. Гати, нашия отбор е умирал читано. That other gun. Тия реплики много ме кефят. Come on. What's the worst that could happen? С хубав отбор сме. Няма да се разкарам. Да се разкара, и аз съм си добре тук. Ти си първи левел. Enemy Трябва ти killing някой. spree. С толкова тъп отбор съм се паднала на хубави играчи на тъп отбор. Хората не могат просто да ги управлявам.
ally has been slain. An enemy has been slain. Правилно, той изкъса ми кила. Много му благодаря. Аз маната си хабия, пак това килове ми къса. По-добре бих се справила самичка. Опа! Обаче е много бърз. Разкарай се от мен, разкарай се от мен. Миньоните ми късат. Ще ме скъсат. An ally has been slain. Ох, отиваме да се презареждаме. Ох, тия пушенки ми трябват, не питайте защо. Можете да видите. Да стръкнала съм. Ти и Фит не могат да напишат, да го напишат An enemy has правилно. been slain. Как може така? Executed. Everybody, Гръмнахме ги. Ally has been slain. Какъв пропуск. you're starting to. Къде това ути би колко? То гаран е страшно тъп, сега тази ще го вземе. Няма мана, не, защо? Това ми е най-силната атака. Ай, вече имам се. Разбира се, тази атака. Чакайте, че много се досам, когато... Ох, как ми изпука врата. Като ми избягат така. She's such a loser, always ready to cry. Да, била една от най-силните героини, да, повярвах. Ох, то гаран ме дразни. Accidentally did that. Да отива на бот. Много е дразнещо това. Гарен, много си тъп, бе, Гарен. Винаги съм смятала, че момчетата са тъпи. Това е доказателство. Ей! Executed. Ето, трети път. Smile! It's called gunplay. Ама
Аз говоря само да знаете за момчетата в лига. Защото идват само ботовете. Не си вършат работата. Те трябва да са по-силни. Не виждам я тая. Леона. Killing spree. I'm trying to shoot you. Гарен бе, тъпли си, гледай, аз умирам, пак ти къде ходиш. Оня ден един приятел ми разправя, че тук е имало някакви братя, сестри, какви ли не, роднински връзки, колкото си щеш. Ама аз не му вярвам на това. Наистина съм доста настрахнала. I'll beat you to the count of time's up. Не, аз стивам долу. Тук ще ни бият, бе, човек. Това са ботове. Защо? Whatever. Let's just start shooting. Да се учтем. An ally has been slain. All part of the plan I just made up. Ма много ги фидват тия ботчета. Хем тая е по-висок левел от моя, хем пак ги фидва. Даже една не я разбирам. Знам много хора, които играят секо и никога не са били толкова зле. Повярвайте ми. И в мидъла ли бе? Их, хора. Какво ще правите без мен в отвъдния живот, не се знае. Толкова слаби играчи наистина не бях виждала до сега. Разбирам да са някакви 20 левел, ама те са... По-така са фиднали Анито. Гати кила! Къса! Няма да ги посъвам сега. Се въздържа. I really need a new gun. Джинкс е невероятно, че успява да се справя и на мидъла. Зависи кой играе с нея. Повярвайте ме, убивала съм двама, като съм съвсем малко мама.
Пък ако имам пълна, сега ги спуцкам. Леон е много трудна за игране и аз не знам защо много хора не я избират. Я? Seriously, screaming helps not at all. Отиваме долу на бота, защото ще ни убият. Защото съотборниците ми са смутани. Не, мъртва. Не съм. Аз ще бягам, защото ще ме убият. Shut down. Браво на тях. Толкова време ли им отне да схванат цаката? Triple kill. Jinx? Stand for Jinx. Браво на тях. A summoner has disconnected. И сега и без нея, какво ще... Просто нямам думи, какви тъпи хора и какви тъпи хора играя. Идват там ботове. Hold on. Гледай каква е страхливка. Виждаме, че е много грозно. No, just. Come on. What's the worst that could happen? Човека, не те забелязах, не минавай толкова тайно през мен. Your turret has been destroyed. Що You're го my правиш? favorite waste of bullets. Сега ако загубя от ботове, просто... Сега ми е важно да не умирам, защото... То се становява Your бързи. team has destroyed a turret. О, не. An ally has been slain. Едва загубиха две кули, пък... Представям си какво ще е. I'm trying to care. Кой сега пък ми пише? Everybody, panic. Муемги като някакви свещеници. Това беше моя и се взех. Ха-ха-ха. Се закачате с Джинкс, тя е луда.
wearing lots of belts. For no reason. An ally has been slain. Now where was I? Right, we can have Готово. Аз вече се махам от тук. Не, разкарайте го от мен. Ох, така. Айде, първо ще им вземам колата, пък после ще се разкарам. Сега като се изикат и петимата, просто не знам какво ще правя. Has destroyed a turret. An ally has been slain. any last. No. I'll just die. Бе, ти чули ме какво казах? Just die. Умри. I feel like I forgot to shoot something. Such a loser, always ready to try. Ох, къде си сега? I'm about to see something. Значи, аз и Дрейгван им правим цялата игра пък. Опа. Обърка. Let's just behave. Simple whatever. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. All part of the plan I just made up. Has been slain. Така хора съжалявам за малката кратка паузичка, която направих, но майка ми I'm ме trying to извика. care. Just Не сме загубили много време с вас. Не могат да си удържат околите, имам да благодарим, че съм аз. В момента всичко върви по план. needs reasons. Иначе... Тук искам да ги убия тя но пречни. If I'm listening. Hint, I'm not.
Your team has destroyed a turret. For no reason at all. Legendary. Slain. О, стига де. Опитах се да му помогна, ама сега той е там. Team has destroyed a turret. Той ме остави самичка и айде, чао. Айде. Не знам защо написах 8.